Sonra rakbeye soru çözdük. Tıka. Ma. Çak et. Tıka işte sonra da. Soru çözdüm. Tıka. Могу спрей. Тоже там история. Вчера до этого рассказывал за побои. А сега... Сега влезахме из оставена сграда. Аз стой. Нали, уния. Пак няма да му казвам името, но той ще го кръстим. Мишо. Аз си Мишо така влезах в оставената сграда. Нови ден. До оня път. След това на вчера се върнахме. И там вече живеят бездомници. И тези бездомници имаха кучета. И тези кучета се пускаха. И ние влизаме, разглеждаме. Хапаха го тук. Това е тук. Направо. Инжекции му предписаха такива неща. Не си мислете. То лъжи. То не е такъв, то само лъжи. Не е така, верно. След това, докато влезохме, видях това как излиза. Му казва. Какво търсиш? Какво търсиш тук, бе? Аз му просто опориш. След това, извадя едно померче. Улично. Казва. Сега да ти го пусна ли, а? И он Мишо се скри в банята. След това сказах, там в една туалетна козет, и аз му казах, издадох го де, сори ако гледаш този клип, издадох го, след това щеха да го хванат и да го прибият. Но аз този път имах пиратка в ръката и ноги бих. След това запалих пиратка. Кучетата почна да бягат на вънка. И оня си помислиха, че стрелят. Некои стреля. Казал Тосот. Да бегаме, некои стреля. Ние избегахме. Напросто разстреляхме. След това, как да ви кажа, какво стана обаче. Почнахме да викаме 112. Май 112 беше полицията, не помня. И звъним. И през това време, ало, и ние там казахме, те дадеха, но бездомците избегаха. И ни казаха, повече да си правите шаги. Ние, не си правим шаги. Казахме истината. И то полицай, пък една договор, къде са? И ние видяхме, че се скриха по-надолу, между гаражите. И дадохме ги. Почнаха да ги разпитват, да ги таковат. Те казваха истината, ама ние леко изобяхме. Какво да правим? Влезли сме си в изоставена сграда и сме си влезли си няма. И това ще е хора. Арбай. Сори, че тя клипова моята са малко, но ще видим утре, мога снимам. Бай хора.